И здравейте на всички! Омегата се завърна. Но този път по-различна, обновена. Точно така, завърнахме се, вече няма да има омръзналя на всички, геймплей. Честно казано, е, нас ние не виждахме потенциал изобщо в това да ги правим, защото първо не печелихме никакви гледания, имахме си едни абонати, които даже не се интересуваха от канала. И това беше причината толкова време да няма клипове. А и другото нещо, редуцирахме хората, които имат достъп до канала. Т.е. може да се каже, останахме само 3 човека. И именно ние сме тези, които създадахме самия канал и вече ще може да гледате туториали, топ 5, топ 10 класации и клипове, като например подготвям аз клип. Какво би станало, например, ако Българската империя се създаде днес? Нашия канал ще се казва Omega Facts BG и както виждате доста се е променил. Еми, благодаря, че гледахте видеото, надявам се да ви е било интересно. Дайте един лайк, абонирайте се, ако ви харесва новия жанр. И... Чао! Чао!